Твоите песни са влизали в много денс компилации в Италия. Разкажи ни с кого работиш по парчета? Ами аз работя с различни диджеи от най-различни денс радиа. Това е радио МВО, радио диджей. Даже си донесла някои? Да. Те са около 10 на някъде, след това са излезни и в Чешката република, в Германия, в Хонг-Конг, обаче тези са специално италианските. И в момента в Италия много върви итало-денса или евроденса, така наречения. Сега в момента се сменя тенденцията с по-електронна музика, но по принцип това е, което се слуша в Италия. А текстовете си остават на български? Да, текстовете са изцяло мои, са на български, защото аз по принцип италианските слушатели, разбират ли текста, какво се случва вътре, да? Ами аз обикновено го превеждам, защото за италианците е малко труден български, ето си му го пиша на латиница, не на кирилица, да могат да разберат. Къде те възприемат според тебе по-добре? В Италия или в България, като певица и като човек? Ами, по принцип българите имат някакси разбиране за нещата, че ако правиш едно нещо, не можеш да правиш друго. В смисъл, че не приемат една личност, която е по-многостранна. В смисъл, пише книги, може да работи в финансовата област или в правната област или пее нещо подобно. В Италия това не е проблем, защото много актриси, артисти пеят, занимават се, имат студио за така наречената консуленца финансиария, т.е. означава финансова консултация, адвокатски студия, така че там е много по-възприето. В България мисля, че тези неща още малко се очаквате първо да се развият. Доста така италиански акцент вкараш в българския приятен. Ами не го забелязвам аз. Научила си недавно. Аз не го забелязвам. Научи ли италианския за тези 6 години? Ами да, перфектно говоря италиански. Това добре. На италиански, ако си говорим, ще ми е по-удобно. Да. Ами аз не разбирам италиански, но следващия път... да се смуща. Следващия път, когато дойдеш следващия път в предаването, значи ще съм го научил и ще си говорим на италиански. Ще става речник. Напълно италиански ще проведем интервюто. Разбрах, че тук в България се бъркат хората. Ми възприемат някои от слушателите възприемат като поп-фолк певица, ти всъщност нямаш нищо общо. Не. Аз нямам абсолютно нищо общо. Аз не харесвам това нещо, че примерно когато един човек е облечен по определен начин, трябва да го възприема точно по този начин. Според мен един човек не може да има приоритет над някакъв тип дрехи. Това, че някой се облякал по някакъв, как да го изразя, в Италия се нарича паришенте, по-екстравагантен начин, но означава, че ми принадлежи към определена среда. Нали знаеш, по дрехите посрещат, по ума изпращат, има една така... Това е българска поговорка. Да, българска поговорка. Точно за това говорихме, нали, преди това, че е българска. Ти освен с пеене се занимаваш и с писане на книги, точно това ми обясни. Аз с това започнах да се занимавам. Всъщност с това започнах и след това преминах към пеене. Не си тръгнала по стъпките на Мадона да пишеш детски приказки? Не, преди Мадона бях аз. За какво пишеш? Ами, първите ми 2 книги бяха съвети към жените. Беше така наречената забавна психология, много модерна през 2000-та година. Излезнаха двете наведнъж 2000-та година. Бяха как да спечелим свой избранник, съвети към жените, които искат да завладеят определен тип мъж. След което издадох интимен хороскоп за всички през 2003-та. Тук в България? Не, в Италия и в България. В България продадох много малко копия, в Италия в южната част продадох доста копия и взех 3 награди, от които една беше почетна награда на публиката, след това имаше почетна диплома и една статуя. Значи по-голям успех е имал в Италия това, което книгата, отколкото в България, да, определено. Да. Защо мислиш, че се е случило така? Може би пак от възприятията, за които говорихме преди това. Просто, може би в България съм, не знам, някакси не се вписвам за сега много добре в средата. Може би българин възприема по-различен тип. Зависи, може би, от модните нагласи и от всичко останало. А какво те провокира да се занимаваш с писане? Откъде черпиш вдъхновение? Аз по принцип писането е като призвание. Не можеш не можеш да се занимаваш с нещо, с писане, ако просто не ти е като призвание. Ами вдъхновение, аз много чета, изключително много чета. Освен това съм в България, както ето това ми е типична българска черта, че не се занимавам с професията, сега съм политолог по професия. Всъщност в момента завършвам в Рим. Да. Това е по принцип правило, защото аз постоянно срещам таксиметрови шофьори, които са филолози в България, така че като правило и на база на изключително много четене, след това започнах да пиша от много малко. Имам една публикувана детска книжка още на 11 години от издателство Труд и след това продължих с това. Започна от ранно детство? Да, от ранно детство. А парчето, което слушаме като фон, което чуваме в момента,
Ще ни разкажеш малко повече за него? С кой си работила по него? Ремикс сте направили? Това е ремикса, който слушаме в момента. Ами, парчето се казва Инстинкти. По принцип е правено в България. Ние ще видим оригиналната версия след интервюто, разбира се. Тя няма много общо с ремикса. По принцип парчето е правено в България, след което е преработвано и ремиксирано в Италия, защото аз когато го занесох, казаха, че базата е устаряла. В смисъл, че те вече не работят с такива бази. Звук очакват да чуят там. Те го превърнаха в типичния стил итало-денс или евроденс, който се слуша там. Диджеите, кои са диджеите, с които си работили? Ами диджеите са главните диджеи на Радио Диджей и Радио МЗО. Това са диджей Провенцано, най-известните диджеи в момента в Италия. Диджей Тъндър ти е помогнал за ремикса, който разбрах. Това са най-важните диджеи, които са непрекъснато в дискотеките по цяла Италия. Да го покажем на зрителите. Да. Това са Това е диджей Тъндър, диджей Фабио Аморозо, от другата страна е диджей Провенцано. Това е студиото, в което работят? Да, не, това е цяло радио. Това е Радио Рума. Това е цяло радио, те са в студиото на радиото и това са диджеите по принцип, които в Италия в момента са най-известни. А това е емблемата на Радио МЗО. Много впечатляващо. Това върви с диск, доколкото разбрах, или? Ами по принцип те продават по два начина. Значи единия начин е по магазините. Излизат не по-малко 10 000 копия, защото в Италия не е нормално. В принцип не излизат по-малко 10 000 копия. Следващия е по така нареченото инедикола. Тоест не знам как да се изразя. Тук не съм виждала. Като все за вестници и списания, където се продават. Будка, да, павилион. Да, павилион, точно така. И примерно те го качват с една огромна реклама и по този начин върват заедно с тези книжки информативни, на които има снимки на всички участници вътре и на всички певци на радиото и тези, които са вътре в компилейшъни. И текстовете на песни. Да се върнем към писането, определено те бива в това, защото си спечелила награда, даже не една, ами три. Спечелила си награда за една от книгите. Имам доказателства, да. Аз ти вярвам. Ние всички вярваме. Ние разбираме, всички вярваме в това. Не си ли мислила изцяло да се посветиш на писането? Да. Ами аз не мисля, че човек трябва да се посвети, да кажем, само в една област, ако може да върши няколко неща, е смисъл да ги върши добре, да има успех. Защото това пак е част от някакъв менталитет по-затворен. Аз смятам, че човек трябва принципно да се стреми да развива всичките си качества и колкото се може по-добре, ако му се отдава добре. В крайна сметка си решил да се занимаваш главно с музика? Не, подготвям следващата си книга в момента. Така ли? Да, тя е пак съвети към жените и е пак забавна психология. Така ли? Кога ще излезе? Няма да ти я подаря, защото трябва да подаря първо на колежките ви. Да. Първо на ресърчера, разбира се, тя седи и дебне там, доколкото я виждам. Какво предстои от тук нататък за теб? Ами нова книга, след това е готова почти новата ми песен, която се нарича Емоции, нали, те така превеждат на италиански, защото винаги бъркат ударението. Пак ще бъде на български език, защото по принцип това е езика, на който пее, на който ме възприемате. Най-много им харесва. И тя е повече в стила електрохаус, нещо подобно, защото денса в момента е в процес на отминаване. В смисъл като традиция вече 2 години се задържа на пазара и след това сменя се звука като цяло. И общо взето е това. Доста компилации. Да, една модна колекция, между другото. Така че да покажа, че начин на обличане е приоритет на някоя група от хора. И разбира се... За по-екстравагантни жени. Да. Жени, които им харесва да изглеждат по-екстравагантно, без да са прикачени към някаква определена група. Без да им лепят етикет. Пожелавам ти успех. Това са едни сериозни начинания за теб. Много ти благодаря. И ако се стараеш, разбира се, ще има успех. Се надявам. Винаги, когато човек се старае, има успех. Доста компилации си донесла. Пожелавам ти за напред. Това са част. Тези, които открих. Да, тези, които съм подарила тук в България, другите още не съм ги прехвърлила през самолета. Но по принцип излезнаха също и в други страни. На японски имам една, която е много любопитна и следващия път обещавам да ти я донеса. Следващия път с нещо ново. С емоции следващата песен. Да, разбира се, надявам се да дойдеш пак в България. Да, ще дойдеш може би през март. Всичко ново минава през Интерактив. Идваш тук, представяме всичко, хората пак ще те видят и тогава вече тези, които имат някакви грешни предупреждения за тебе, ще се уверят всъщност... Грешни представи. Грешно представа. Ще се убедят всъщност, че няма никакво такова. Сега ще видим Инстинкти, оригиналната версия. Оригиналната версия. Пожелавам ти успех за напред и благодаря ти, че отдели от ценното си време. На предаването. Вижте клипа и се наслаждавайте, както ние направихме тук в студиото.
Каквото искаш.